Здравейте, шкембета! Сега ще се пробваме да вземем този евент, който много ме изнервя от няколко дни. Още от предишния път. Апаче последния бос си не умира и направо не знам каква стратегия и техника да използвам. Ще използваме атакуваща. Тук си върна началното оръжие. Пламен Шкембели БГ. Търсим нови български играчи да се присъединят към нас. Да играем заедно. И разбира се, нови приятели. С играта направо не мога да повярвам колко хора се запознах. Доста от тях са много достойни хора. Но има и не чак до там. Както и да е, продължаваме с играта. Използваме топчета. Те са много добри, бързи, пъргави. Тук ще вземем щит, лазер. Няма да взимам никаква защитна игра. Карам са... ударях, ама как може, направо не знам. Още от втора вълна, трета. Но не се предаваме. Тук пак взимаме топчета. Тук взимаме стрелба. Стрелбата ни вече е на макс. Но това така и не умира. Добре, че боса тук умира от два патрона и това е. Тук взимаме тази отляво. И лазер взимаме. Тези двете малки торпеда са много хубави, защото са постоянни. И стават 4 после, като продължаваш да апгрейдваш. Минават през всичко и са накрая стават жълти. Това лилавото е добро защитно но няма да вземем защитно нищо, сменяме. Вземем топчета и пак топчета. Правихме си топчета на макс. Направо парят. Вземаме торпеда. Даже не видях какво ме оцели, но ламарената е здранча, значи нещо ми е ударило. Този лазер е само за босовете, иначе обикновено с него си отваря само съндъците. Електроубит. Май дадахме доста жълти. Мисля, че съм с последния. Вземаме тези ракетки. И хайде още ще вземем лазера. Тук не удари пак. Май много жълти даваме. Без защита пак май не става.
Имаме лазер. Тази вълна беше трудна, но лазера ги спи цяло. Вземе ракетки. Продължава да е лазера. Малко метеорити. Пускаме синя лазер. Вече напълно апгрейднат. И тук взимаме пак торпедото. Станаха 4. Вчера убихме боксера. Картечницата ли да вземем? Ще вземем картечна стрелба малко. И двойната. Май не са размина, излизат долу-горе откъде ли не. Топчета са хубави бързички. Какво тази драйва на Макс да станат жълти хепиги? Да не само с оръжие. Айде картечница. Това вече са последните вълни. Вземем още ракетки. И още ракетки. Това е господин Апачи, който така и не умира. Естествено, гледай какво става. Сега ако ли умре, най-после взехме го, значи умира, бе. Умира тази гад. Така да си вземем златната кутия и това ще е Клавен Ешкембили БГ, лидерницето. Колкото повече хора, толкова по-забавно заповядайте при нас. Това е всичко за сега от мен. За още космически истории последвайте канала.